Спомняте ли си Рено 5 Турбо от 1980 година? Това е най-новата му интерпретация. Това е Turbo 5 3E, изцяло електрическа версия, с ускорение от 0 до 100 за под 3,5 секунди, 800 волтова архитектура, 350 кВт пикова мощност на зареждане, два електромотора и ще бъде произведен в 1980 бройки от 2027 година. Какво имаме тук? Имаме електромотор директно интегриран в колелото. Това е Renault 5 или неговата възродена версия през модерните времена, защото това е изцяло електрическа концепция, която има 555 конски сили, 4800 Нм въртящ момент и е направена за дрифт. Имаме електрическа ръчна, която помага да дрифтите. Имаме дрифт режим, виждате алкантара на волана, спортни седалки тип корито и дизайн, който препраща към легендата от 1980 година. Порта за зареждане се намира в ето тези масивни въздуховоди. Един от тях не е, но тъй като това е концепция, не мога да ви отворя да ви го покажа, но се издърпва тук и се намира входа за слагане на кабел за зареждане. Виждате колко е раздута тази кола. Виждате и гумите Pilot Sport Cup 2, разработени за модела.